Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започна, първо искам да се извиня, че изобщо толкова късно го качвам. Просто по-рано не бях в града, после имах работа вкъщи и чак сега стигам да го заснема. Вие, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се. Ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако желаете отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEXPROMO и HEXPCPROMO. А сега да видим какво ще открием днес. Вече, началото на връзката. Уникално. Сега влизам за един душ, може ли? Толкова си миличък, разбира се, че може, заповядай. Кой ще имам план да използвам? Ама няма значение, всичко мое и твое, ползвай. Окей. Okay. Опа, булка, отивам да се къбя аз. Къде сега ще имам план? Аха. Аха, тя го е скрила. Така купиш тук. Класик, клин, идеален е. И тя е сложила нещо друго вътре, или? Излизам на дискотека. Ще се къпя, ти казах. С кой шампуан ще се къпеш, бе? С кой? Моя ли? Да го оставяш веднага, казвам, защото няма да ми пипаш нещата. Уф, хубаво, хубаво. Ай, не се научи 3 години. Абе, я. Това накрая определено ми хареса. Пиноккио. Ако се засмееш, отиваш в ада. Завиен кси. Ружница, але... Как да не се засмееш? Не мога. Тук у мену патенце. Кой нема пари? Сега ще си хода по... Кой нема пари, а? Кой нема пари? За покупки, на покупки ще хода, бебе, на ходи? Покупки. Кой нема пари за покупки? Така кой става, нема пари? Сега ще си хода... Много че е отишло на една дюнерджиница и гледа на дъската, пише дюнер 5 лева, фалафел 3 лева, айриан 1,50, 10 лева. И той отива на щан да гледа една убава дюнерджийка и казал, ти ли правиш? Тя рекла аз. Той рекла, ай измий си ръцете и мина пред един дюнер. Много чуя, отишло на една дюнерджия и си гледа. Нищо не може да замени дюнера. Житейски съвети от Дани. Вас имат проблеми с хващането на момичета. Да чуем. Ще обясня как стават нещата. Ако имате кола, но нямате приятелка, наблязват се на момиче, минава покрай колата, въртиш ключа. Бум-бум. И каш, е, ко става, пупка? Има някакъв минимален вариант, в който тя да не ви вържи от първия път и това примерно да няма впечатли. Запам еднака, връщаш се тук в колата, сядаш и почваш да даеш газ до прекъсвач. Ей тогава вече на 100% прави обратен тя, връща се, сяда на седалката и почва да ти казва, хей, какъв прекъсвач имаш ти, бе? Това още такива житейски съвети, как да си хванеш приятелка, последвайте ме. Ще ви помогне на 100%. Ама дали ще я хванете или ще отблъснете още повече? Нищо не се знае. Проверете сами. Това съм аз през 2013 и 2014 година. Сега се въртя около 80. Като най-ниската ми точка даже беше 70 кг. С каква диета отслабнах? С никаква. Започнах да уча повече за храната и малко за това как работи тялото ни и по този начин започнах да отслабвам. Но за жалост допусках доста грешки по пътя, като за някои от тях плащам и до днес. Ако трябва обаче за 30 секунди да обясня в какво точно се състои отслабването, то е в това. Тялото изразходва енергия всеки един ден и получаваме тази енергия от храната и когато ядем повече отколкото тялото ни изразходва, то започва да складира излишъка от енергия като мазнини. Когато приемаме по-малко енергия от храната, отколкото тялото ни има нужда, то трябва да черпи от своите запаси от енергия, т.е. от мазнините си, но и не само. В целият процес има много детайли, които малко по малко ще обясня тук. Ако искаш още сега да се запознаеш с тях, можеш да видиш моя YouTube канал Нутри знания. Там можеш да научиш и цялата ми история за това как отслабнах, през какви неща съм преминал и така нататък. Това точно така е и за хората, които се занимават с фитнес. И ако поне малко са се поинтересували, предварително ще знаят какво този пич току-що каза. Не съм сигурен точно, но сега ще ви кажа колко. Ако в момента аз спра да тренирам, калориите, които тялото ми ще изразходва без да правя абсолютно нищо, са между 1800 и 2000 на ден. Така че, ако искам да свалям,
без да тренирам. Просто ще трябва да ям по-малко от тези калории. Толкова е просто. Може ли въобще да си представите, че то толкова много звезди, класе, World Class звезди ни са вкарвали в световно първенство? Да започнем с Златан Ибрахимович, голямата оста, толкова много приказка за себе си, че е най-добрия. Да, наистина, но нямаше шанс да отбележи гол на световно първенство. Следващия. Интересен факт. Следващия е хищника на Байер Мюхен, хищника на немския футбол и президента на немския футбол, къде ги чеши всичките в Германия, но ови в световно първенство няма как да са такова с гол. Робърт Левандовски. Другата така изненада с Португалия, да нямаш Луиш Фиго. Знаете за каква класа става въпрос, класически футболист от под крилото, центриране, няма гол в световно първенство. Еми, случва се. Следващия е Лампард. През 2008, мисля, че там през 2008 вкарва срещу Германия, обаче гола му е отменен от съдията, който само май съдията разбра, че гола всъщност важи, но той каза, че не важи. Франк Лампард всъщност няма гол. Ясно. В световно първенство. Тази е блондинка от сам вкъщи, Павел Недвед. Всички знаете за какъв футболист ставаше въпрос в Италия, блондинка в Ювентус. Така, да, и той няма гол. Току-що ще тяга си блъсна айпада, от който гледам и съответно видеята. И затова така рязко погледът ми мина надолу. Коле, хубаво ми казваше едно време, ма хищни да слушах. Че ко съм ти казал едно време? Ние да знаме, нали ти казах ми, да слушам. Нещо му е казал, ама... Като гледам и двамата не са успяли, така че... Май не е било много ценно това, което е казал. Майка ми, намери си работа, вече си на 18 години. Аз в другата стая. Здравейте, хора, аз съм Слава. Виждам нещо, което не знам защо изобщо е на камерата. И това е новото видео. Та в това ново видео ще видите как ще изям този кренвирш. И преди да започна да го ям, искам да ви напомня... Да се абонират, камбанка, да лайкнат за още кренвирши. Така че направо да започвам да го ям този кренвирш. Даже и на инстаграма си направи реклама. Колко продуктивно видео. Ами, аз нямам ли нещо да изям тука? Ех, нямам. Мали, аз ако с такова темпо ям, ще заспа на масата. Това би го изял точно за 10 секунди. Което не е полезно по принцип за мен, ама... Даже ще се измори. Ами хора, изядох кремирша и това ще бъде от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искам да щупите този лайк бутон, да оставите по един коментар и да се абонирате задължително за канала ми и то с камбанката. Разбира се, задължително. За да не пропусите нито едно мое видео в канала. Може другия път нещо друго да лапне. Мигел! Ай, Мигел! Ай, задам коня! Чочко, пусти ме, Чочко! Мали, направо ще му отхапи пръста! Мали, как го гризна! Чален поздрав за моята съпруга! Слушаме! Ново гадже ще си намеря, теб ще зарежа, ще въздишаш по мене дълги нощи и ти, много ще съжаляваш, всичко ще обещаваш, зная твой... Специален поздрав за моята съпруга! Не, по-скоро я беше срам, тя май направо го оставила вече! Мали! Защитавай! Защитавай! Оу! Това заболя! Това ми хареса накрая! Трябва да бъда честен на дебеле оси! Ти си като Сузанита, ама баща ти не е сляп, за да мога да види къв провал си! Натравянето ти е хранително. Изглеждаш като човек, който би се скарал с майка си, защото не му е сипала допълнително. И си дебел. Ако трябва да бъда чистен на... И си дебел. Ватама може да бъде... Много мило. Много мило. Много мило. Много мило. Много мило. Много мило. Ама много. Ако искате вие да бъдете толкова мили, трябва да счупите лайк бутона, за да минем 10 000 лайка и да гледате следващият епизод, който ще бъде другата събота. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не сите всеки ден.
Разбира се, в понеделник сме на живо 20:00 в Трово. А сега ви пожелавам лека и спокойна вечер и до утре.